Всяка седмица ви припомняме едни от най-големите корупционни скандали в България. Днес ще си поговорим за Ало Ваньо. Скандалът станал публично достояние през 2011 година, от който разбрахме, че Бойко Борисов нарежда на тогавашния директор на митниците Ваньо Танов да преустанови проверка в завода на Мишо Бирата. Да, Мишо Бирата ми се обади сега пак. Да, в неговата фабрика влезнали митничари ли са, полицаи ли са, събират телефони, правят там. Обди се, изведи ги оттам. Според редица юристи, ако бяхме държава с нормална съдебна система, заради този запис Бойко Борисов и днес трябваше да лежи в затвора. Преди да видим цялата хронология, напомням ви да пиете вода свобода, защото 30% от печалбата на водата отива в Фондацията за разследваща журналистика 88 джуджета, благодарение на която гледате това видео. През януари 2011 година вестник Галерия на специална пресконференция пускат 4 записа, които разтърсват държавата. В първия се чува как Бойко Борисов злоупотребява с власт, просто защото е обещал да не закача Мишо Бирата. Кой е платил грубата там? Ами, то е станало по обаждане. Добре, обади се, изведи ги оттам. Защото ако ги заведат, той няма види лиценз. Да, и това да се направи в момента. Ако трябва, обади му се и му кажи какво сме се разбрали, защото там поех ангажимент и аз не съм Първанов. Като съм обещал, че не го закачам, не го закачам. Разбрам. Във втория запис се чува как Ваньо Танов говори с заместника си Антоний Странджев, за да измислят как да решат проблема. От него научаваме и, че Михаел Михов, известен като Мишо Бирата, е изненадан защо по дяволите в завода му има проверка, при положение, че не е спирал да си плаща. Изнесените записи се оказват специални разузнавателни средства. Медиите започват да коментират дали са автентични, как са изтекли, а съдържанието сякаш остава на заден план. Особено за прокуратурата, която започва разследване кой е изнесъл записите и дали са манипулирани. Нито грам интерес към съдържанието и дали Ваньо Танов и Бойко Борисов са извършили престъпление. Междувременно, 2 месеца след като е гръмнал скандала, Мишо Бирата умира. Намерен е мъртъв в хотелската си стая в комплекса на Валентин Златев в Правец. Но не е убит, просто е получил масиран инфаркт. Година по-късно, внезапно от този свят си отива и вдовицата на Мишо Бирата. През януари 2012 година Софийска градска прокуратура спира разследването, защото не е установила кой е изнесъл записите. За съдържанието все още нито дума. През 2013 прокуратурата уж отваря на ново делото, като лично днешният изпълняващ длъжността главен прокурор, лицето Боби Сарафов, заявява в BTV, че вече ще се разследва и съдържанието. В момента се разследва къде и от кого? В момента се разследва в Софийска градска прокуратура, като предмет на разследването е не само кой е изнесъл класифицираната информация, което е единството, което се разследваше до момента, а и самото съдържание на тези разговори. Дали е извършено престъпление от участниците в тях. Разговора между господин Танов, господин Борисов и всички там останали. Точно така, разговора между Бойко Борисов. Разследването явно е било изключително тежко, защото през 2014 окончателно е прекратено, без да проверят дали Бойко Борисов е оказвал натиск. А по отношение на това дали записите са манипулирани, има някои любопитни факти. Вестник Галерия пращат записите за експертиза в изключително реномирана френска лаборатория, която казва, че са автентични. Родната прокуратура обаче смята това за маловажно. По-големият абсурд е, че през юли 2012 година Бойко Борисов дава интервю пред Асен Генов и Константин Павлов в Комитата, където на практика признава, че записите са автентични и че е искал от Ваньо Танов да спре проверката в завода на Мишо Бирата. Нямаше как да не реагирам, като президента ми се обади и ме помоли. Не, че е правилно. Не е трябвало да го правя. Но съм си такъв. Всеки човек има своите грешки. Аз реагирах и се обадих и го правих. Прекрасно знайки, че на Танов телефона е под контрол. В този момент аз не съм казал абсолютно нищо, което считам, че е грешно, защото не съм повлиял по никакъв начин. Обди се, изведи ги оттам. Там поех ангажимент и аз не съм Първанов. Като съм обещал, че не го закачам, не го закачам. Разбрам. Извинявайте, това не е най-големият абсурд, защото през 2014 Бойко се връща отново на власт, а за директор на митниците е назначен Ваньо Танов. За зла беда, през 2016 година на 57 годишна възраст Ваньо Танов умира внезапно.
Любопитна е и съдбата на друга ключова фигура в този скандал, а именно Пламен Георгиев, един от наблюдаващите прокурори, водил дело за корупция в агенция Митници през 2010 година, когато са се случвали въпросните записи между Бойко Борисов и Ваньо Танов. Пламен Георгиев твърди, че не е разбрал за въпросните записи, за които цяла България говореше. Прекалено късно просто са стигнали до него, вече след като били в медиите, и затова не е образувал разследване срещу хората, говорещи в тях. Аз не знам този разговор дали е бил от телефоните, които ние сме слушали, защото такъв разговор на мен не ми е бил докладван. Тоест, или някой е укрил този разговор умишлено от мен, или просто се е провел този разговор по някакъв телефон, който не е бил част от телефоните, които ние сме слушали. Случайно или не, затварянето на ушите за този запис се оказва огромен трамплин в кариерата на Пламен Георгиев. В първото правителство на Бойко Борисов Георгиев е назначен като заместник министър на правосъдието. След това става шеф на комисията за конфискация на незаконно придобитото имущество, която малко по-късно става КПКОНПИ, която отново е оглавена от Пламен Георгиев. В разгара на друг корупционен скандал, Апартамент Гейт, обаче, Пламен Георгиев получи прякора пац от терасата и беше принуден да подаде оставка, след което удобно го пратиха да бъде консул във Валенсия. Ама за този скандал ще си поговорим друг път. Така скандалът Ало Ваньо потъна някъде в дълбоките чекмеджета на прокуратурата, вероятно добре залостен с кюлчета и пачки. А вие пийте вода свобода, за да помогнете да създадем разследваща медия, която се самоиздържа. А ако имате магазин, попълнете тая форма, за да продавате вода свобода там. Довиждане, пишете в коментарите кой корупционен скандал искате да ви припомня.